Израел е изправен пред световна терористична вълна, спонсорирана от Иран. Това заяви днес израелският министър на отбраната Ехуд Барак след вчерашния атентат в България. Много световни лидери заклеймиха нападението в Бургас, отнело живота на невинни. Израелският външен министър Авигдор Либерман заяви в телевизионно предаване, че зад атентата в Бургас стои революционната гвардия на Иран. Не искам да кажа недвусмислено, но революционната гвардия стои зад нападението, пряко или косвено. Атентатът в Бургас е извършен от активисти на ливанското шиитско движение Хизбула и е спонсориран от Иран, заяви по израелското обществено радио министърът на отбраната Ехуд Барак. Той добави, че и мрежите на Ал-Кайда и Световния ислямски джихад също действат и припомни дългата поредица от неотдавнашни нападения или опити за нападения срещу израелци в чужбина, най-вече в Кения, Тайланд, Азербайджан, Грузия и Кипър. Ехуд Барак е обсъдил по телефона с американския си колега Лион Панета възможността за съвместно разследване на атентата от ЦРУ и израелските служби Мосад. В телефонен разговор с премиера Бенямин Нетаняху, американският президент Барак Обама е изразил съболезнования за жертвите на нападението и е обещал всякаква необходима помощ за изправянето на виновните пред съда. Преди това президентът Обама осъди варварския терористичен акт, насочен срещу израелци, и нарече жестоки и възмутителни атентати срещу цивилни и деца. Генералният секретар на ООН Бан Ки Мун заклейми с най-силни думи атентата срещу израелски туристи в България и поднесе съболезнования към семействата на жертвите, към израелските и българските власти. Русия, Чехия, Италия, Норвегия и Канада също категорично осъдиха атентата в Бургас.